В родния град на Ботев е кулминацията на проявите по повод 148 години от неговата гибел. С военен ритуал от музея изнесоха знамето на Ботевата чета. На паметника му беше поднесен гирлянд на славата. От Калофер включваме Станислава Христова. Добър ден и на теб! Добър ден! Много хора на различна възраст от цялата страна са тук в родния град Калофер, за да изкачат десетките стъпала до мемориала на великия син на България и да се преклонят пред делото и подвига на националния герой. Митинг поклонението започна с изнасяне на знамето на Ботевата чета от музея и с поднасяне на цветя пред паметника на майката на Ботев, Иванка Ботева. Ботев, роден в семейството на един от най-видните учители по онова време, на даскал Ботьо Петков. Завръща се за Дунаевка, за да преподава в родния Калофер по-малко от една година. Една от най-ценните вещи, подарена му от неговия баща, джобния часовник, която и до днес се пази в Национален музей Христо Ботев. Там са и неговите лични писалищни принадлежности и мастилницата, в която все още има мастило, за да ни напомни за онова неизмеримо културно наследство, което оставя. И за да ни напомни за това, което завещава на бъдещите поколения. Безценни произведения, които са пример за висша отдаденост и непримирим дух. Това е национален герой. Това е човека, който всички трябва да се прекланяме пред него. Това е човека поет, който в цяла Европа го знаят. За жителите на Калофер, Ботев. За жителите на Калофер, Ботев е поет, революционер и много повече. Символ на родолюбието. От Калофер, Станислава Христова.